Здравейте, приятели! Днес ще ви прекарам своите мод на Майнкрафт. В търсачката пишете www.skydaz.com и ще ви изкара сайта, от който да теглите мод. Ето го сайта. Горе пишете мода си. Аз ще напиша. Това е Slenderman мод. Един от най-яките модове. Сега. И сега ще ви намеря един. Браза ти с реклами Star Wars 1.6.4. Ето, пиша тук мода, който търся. Ето го модът. Ако търсите готини крипчета на модове, потърсете Atlantic Craft. За да го изтекате отдолу над коментарите, ето дано от HeroZip, тук е от Санима DRKT. Когато го цъкнете, файлът започва да се тегли. Ето го, Star Wars мод инсталет! Трябва да ви се покажа така, ако сте на XP. Цъкате тази папка и Star Wars мод. Когато го цъкнете два пъти... Когато го цъкнете два пъти, ще ви излезе. Ето такова прозорец и името на мода. Тук избирате версията. Трябва да е на Forge за Default и цъкате Install the Mod. Когато го цъкнете, ще ви изпише това Compressing Backup Files. Сега ще спра на пауза и ще го пусна чак в края на даунлоуда. Ето, мода започна да се тегли.